Сега ще внимаваш. Тя малко се намеси. Аз внимавам. Ти ли си Знаеш, първи? че малко ще ми пари сигурно камера. Ти ли си първи? Не. Ти си първи. Добре, аз съм първи. Няма, не ме подпира. Не ме подпираш. Що да не те подпръс? Не, е много трудно. Добре. Дай ръка. Няма. Добре, държиш ли са? Държи са много здраво. И краката внимаваш. Да, и стъпай. Не бързи. Ласка горе. Не е много. Ние ще минем, стой. Става, не е. Става да го пипнеш, не е. Абе, 45 градуса. Давай първи сега. Аз. Колко я? Няма да гледам. Давай, че хората ги е страх. Не се гледаш. Успяхме. Да. Здравейте. Има още едно момиче. Не, те слизат, мисля, че. Ай, колко давай напред и наляво. Успяхме. Хан Крумовски.